Здравейте, приятели! Днес ще играем Subway Surf. Снимам на Subway Surf, защото няма на какво взето почти. Сигурно ще правя друг видео, може да коментирате долу в описанието на какво да снимам. Първо Subway Surf, Brawl Stars, каквото искате. И също може да кажете някои игри, които да мога и аз да си ги инсталирам и да играя на тях. Каквито искате. Само пишете долу в коментарите, абонирайте се и също лайк и споделяйте видеото. И също сигурно знаете от заглавието, играе докато не се в смисъл не се блъсна или докато не умра обзето. И преди сме правили такова, само дето в нещо друго беше, мисля, че не беше в Subway Surf, беше в Tom или нещо такова беше, не се сещам. Gold Run Tom, не знам. Ако искате още такива видеа, лайк и subscribe. Сигурно това го казах за втори път, но на мен не ми пука. И ако искате някакви чаленджи да правим нещо, пишете долу в коментарите, да може поне нещо да снимаме. И също съжалявам, че снимам през месец-два, но просто някой път нямам време. Защото повечето време нямам време да. Не знам, но в момента се сетих за един чалендж. Ако искате да го направим, може да коментирате отдолу под видеото да или не. Примерно чаленджа е с мои приятели, примерно да си купим най-евтините храни. Примерно, да кажем, еди кой магазин, защото примерно тук имаме в квартала едно пазарче. Има доста магазини. Примерно мога да ви кажа няколко, може да си изберете един за следващото видео, където да вземем неща, които вие да предложите всъщност. Примерно зрънчо, гриски. Да, зрънчо, гриски са почти еднакво. Примерно чипс, някакви спагети, може пуканки, сокове, каквито кажете. Просто коментирайте долу под видеото дали искате да направим такова видео. Ако искате, пишете долу в коментарите да и също кажете искаме чалендж. Напишете да и искаме чалендж долу в коментарите. И ако съберем някъде към 10 коментара да искаме чалендж, ще го направим този чалендж. Ще разберете по-нататъка с кой ще е този чалендж, така че ако искате да разберете кой ще ни е гост за този чалендж и ако искате изобщо да правим такъв чалендж, коментирайте долу под видеото. И освен това, като напишете да искаме чалендж, тогава напишете и каква храна. Примерно ще изберем с колелото на късмета кои храни ще използваме. Примерно може да са написани няколко коментара. Примерно ако са еднакви, няма да ги слагаме в колелото на късмета, защото няма никакъв смисъл. Като примерно сокче Куинс и да сложим примерно сок. Просто да не е Куинс. Тъй, че няма никакъв смисъл. И да. И също пишете какви марки, ако искате да са. Примерно, днесна, ако искате сок Куинс да си купим, добре. Тогава да купуваме сок Куинс. Примерно, кажете и марката. Примерно, жилени бомбони Харибо и някакви такива. Чипс, примерно, чил чипс и така нататък. Тъй, че избирайте и пишете долу в коментарите. Добре, умряхме. Съжалявам, това беше видеото. Сега само да отворим кутийките. Супер, то няма да е моята игра, ако не се включи някаква тъпа реклама, много ясно. Добре, това беше цялото видео. Ако искате наистина да направим с този чалендж, пишете долу в коментарите. И чао, до следващото видео.